Трифауто, ЕООД. Volvo, V70. Дата на производство юни 2008 година. Двигател бензинов. Мощност 147 конски сили. Евростандарт, Евро 4. Скорост на кутия ръчна. Пробег 258 432 км. Комби, цвят светло сив. Автоматичен контрол на стабилността. Антиблокираща система. Въздушни възглавници задни. Предни. Странични. Електронна програма за стабилизиране. Парктроник. Система ISOFIX. Нов внос. Сервизна книжка. Лети джанти. Металик. Панорамен люк. Рейлинг на покрива. Теглич. Халогенни фарове. Централно заключване. Безключово палене. Бордови компютър. Датчик за светлина. Електрически огледала и стъкла. Електрическо регулиране на седалките. Електрически усилвател на волана. Климатроник. Мултифункционален волан. Регулиране на волана. Сервоусилвател на волана. Система за контрол на скоростта автопилот. Стереоуредба. Възможност за лизинг. Цена 7999 лева.